Може да ги изкарате работници дори от тук, от лъка. Това е вашата ферма, градина. За нея ще направя по-нататък по-късно филмче. Това са основите, общо взето. Иначе за всяка година се променят коренно айтемите. Сега може да се питате тази енергия откъде е имам. Тази енергия се взима от зоните, където се биете. Примерно в Серендия е някаква бойна зона, примерно на МПТ. Ето виждате тук, направил съм две енергия. Тоест, когато влезете в дадената зона, тръгнете да ги бити, вие взимате нещо като знание. И в един момент, като убите всичките енемита, отключвате зоната и ви дава по две енергия. Това не е само от бойните зони, това е от квестови и от адвенджер логове. Другото, което е играта в статистиката си е свързана с така наречената Family Fame. Това са знания. Family Fame, Item Drop, отделно да получавате лут и знания. Когато натиснете хаш, тук ви излиза така нареченото дърво за знанията. Тук за вашите характери, топографии, какво сте намерили, какво сте видяли, с кого сте говорили, адвенджер логовите, почти всичко ви дава енергия. Екологията повече в регионите ви дава знания от самите енемита. По принцип, като нов играч няма как да станете ес. Тоест, може да отключите примерно до А и Б знания, да си вземете енергията от зоната и да се замените. Но когато вече напреднете в играта, нали, имате вече среден гир, някъде на 250-260, може да се върнете по определени зони, за да направите ес, за да може да събирате точки. Ето това са вашите current point точки, където си увеличавате самия лут по зоните, за да взимате по-редки предмети. Но това е в много по-късен етап. Това е нещо като хронология, нещо като журнал. Показва ви кое ними сте набили и ви го показва на картинка. Адвенджер логовите. Сега, ние в началото играта играхме по малко по-обратен начин, т.е. хорехме, разкръхме зоните да вземем енергията, но реално погледнато край бойните зони имате NPC-та, които като говорите по квестовите с тях и те пращат директно в тези зони. Става просто, че ние играхме два или три пъти, за да отключим пак тези адвенджер логови, за да вземем енергията допълнително. Мисля, правете както искате, но въз съветвам да играете нормално по играта. Не да обикаляте и да се лутите като нас. Виждате ли в момента тези картинки, регионите, как са белязани? Ленус. Кефин. Дриган. Камсил. Оджилит. Mountain of Eternal Winter. Окита. Медия. Валенсия. Сирендия. Примерно сега ще проверим едно NPC Фугърт, да видим в кои региони се намира. От това, което виждам, той се намира във всичките региони в определени селища и градове. И когато натисна върху него, ще ми излезе маркер. Това е Хайдъл в Серендия.
Там, където ви пише API, имате информация за зоната, какво печелите като награди и дали може да вземете енергия. Ето, примерно, сега ще отидем на Helmpost. Тук това е в момента обикновена зона. По принцип, когато дойдете на тази статистика на Restricted, може да видите дали сте способни да ги биете самите енимите. Нали, някой път тук може да ви е червено. Ако ви е червено, но тук ви са зелени цифрите, означава, че може да се случи това нещо, но трябва да имате кристален билд в героя си и артефакти с кристали, за да може да биете в зоната. Това е примерно. Ако не се лъжа, това трябва да е в зоната на Мидия. Да, територията на Мидия. Това тук, което виждате, са вашите квестове, които ги взимате. Ето ви енергията. Енергията се събира, когато убивате енимитата. Енимитата ви дават знание, knowledge. Когато убивате енимито с питанки, така му търсите знанието. Знанията започват от C, B, A, A+, и S. Това в момента всичко, което го виждате, това са такива обикновени зони. Аз му казвам бакулчийски. Следващата зона, която мога да ви покажа, примерно ето тази ще вземем на башимите. Башимбейс. Та, какво мога да ви покажа тук? Вижте, тук има много награди. И има Marnie Realm Private, т.е. имате, може да играете соло в един часов режим, без никой да ви притеснява, няма да има PvP играчи. Другото, което е, тук може да печелите камъчета. Познати ли са тия камъчета от сезонния гир? Пак отключвате титли и взимате енергия. По същия начин изучавате знанията. Тук вече е хардкор. Jay Starlight Forest. Приятелствата. Ето тук в момента ви изиска колко АП и ДП. Казва ви да използвате Aegis Fever-а. Аз бях обяснил в едно от филмчета, както и турбичката. За да може да взимате по-интересен и голям ult. Тоест, най-интересният ult по принцип се води ето този. Тоест, 1 830 милиона. Но това много рядко пада. На някакви часове рекордни. Букука е доста добър. Букука е доста добър. Сега аз го дам примерно на стат и на Restricted мога да видя дали мога да ги бия. Спокойно мога да ги бия. Но това е доста силна зона. Тук ще ви трябва кора от DP, за да ги биете. В всеки регион определени зони си имат босове. За да ги извикате тия босове, трябва да отключвате титлите. И съответно да инвестирате в връзката на дадената зона. За да може да взимате повече награди и то си е редки предмети. По принцип боса на тая зона той се движи нещо като в кръг и така. Може да ви дойде при вас, може и да е някъде надалеч. В интернет има гайдове, къде по принцип се спамва, но този бос той е на някакви часове. И тук специално в тая зона имате два вида бос. Единият ви е такъв airdrop, малкият елитен бос, а другия е по-големия. Пак същия бос, само че по-голям с по-здрав фармор и атака. Този бос върви с едно куче. Там трябва да убиете самото куче. Ето ви го боса. Елитният е airdrop, а другия е The Dread Winter Guardian. Когато е червен бутон, не ви дава да детекнете ни, да ви стане като синя точка на карта, за да го виждате къде е. Само 5 със специално умение, с Rare Monster, може да го детекне. От време на време петовите ви огладняват. Ето вижте, че сега в момента свети в червено. Трябва да ги нахраним. Трябва да дам фитал и да ги нахраня всичките. Какво ще я да казвам за определените ресурси? Примерно за тези инфинити пошенките и храните. Те се държат в специален инвентар. Вашия герой има един такъв фемили инвентар.
трябва да изиграете определени квестове по сторито на играта, за да ви се отвори този инвентар. Тук си държа пошенките, тук е храна за лъркърите, тук е храна за животните. Готово нахранило. Когато животинките са активни, можем да ги нахраним през иконките. С десен бутон на мишката и после с ляв. Легендата на петовите. Когато са червени, те са агресивни и взимаш повече лут. Когато са зелени, те те следват. Когато са червени, те стоят. Когато са жълти, това означава, че са активен скил. Когато са сиви, това означава, че скилът им не е активен. Когато е активна торбичката е лилава, означава, че се събира лут. Когато е изключена, значи не събира. Следващата настройка, която ще обясня за петовите, това е прегрупиране. Първо прибираме си петовите. След като ги приберем, тук може да си ги нагласим по групи. И тук може да се напишем в дадена група какви петове да влязат. И когато натиснем цифрите, тук не излизат петовите. Това е статистиката отстрани. Петовите какво дават като цяло. Това тук са техните скилове.